Здравейте хора, това ще е един епизод за Python, в който аз ще обяснявам някакви съвсем основни неща. Знам, че има много такива в интернет, от които много и на български, но смятам, че за да мога да стигна до това да обяснявам някакви сложни неща, трябва първо да започна от простите. Не мога да започна от някакви сложни и да кажа, вие ще си ги намерите някъде другаде, да търсите. И най-малкото другият човек, от който го намерите, може да ползва друга версия на Python, друг начин на изнасяне на информацията, друг интерпретатор. Ще започнем, малко по-бързо ще върват, тъй като знам, че ако нещо не разбирате, може да го прочетете или да го видите някъде другаде, или да ме попитате мен, аз мога да го обясня. Така че започваме. Само да кажа, че мисля епизодите в канала ми вече да са по-технически насочени. Вие знаете, че имах една поредица за C++ и една за Ruby. Ruby-то беше доста къса. Така че ще видим. Сега да започваме с Python, да не губим повече време. Искам да обясня, че няма да ви показвам как да си инсталирате Python, тъй като това вече може да си го видите със сигурност в интернет и няма много различни видове как да си инсталирате Python и той всеки път работи по един и същи начин. Но все пак ще ви покажа сайтовете, които са. Това е сайт на официалния сайт на Python, който ако го отворите ще ви излезе това, после цъкате на секцията Downloads. Да, цъкате на секцията Downloads и ви излиза. Излиза ви версия 3.5.2 в случая най-новата и 2.7.12. Сигурно ще чуете защо излиза и 2.7.12 при положение, че излязва 3.5.2. Това е понеже имат някакви минимални, да кажем минимални разлики между версиите започващи с двойка и версиите започващи с тройка. Но в момента навлиза повече Python 3 нещо си. Така че ще използваме третата версия, трета генерация, както искате го наречете. Така че от тук сваляте. Би трябвало да, в момента в който цъкнете, да ви попита къде да го запише. Но щом цъкнете, ви пита къде да го запише, изтегляте го. И щом мисля, че трябва да го рънете, вие ще си видите в разни клипове, в които обясняват как точно да се справите. А това е PyCharm, който аз лично ползвам. Той е, да кажем, даже би го нарекал най-добрия интерпретатор за Python. Но вие, ако искате, може да използвате дори IDE-то на Python. Проблема е само, че не е толкова удобно. Например, пишейки някакви дълги имена на променливи, вие всеки път ще трябва да приписвате това име. Докато PyCharm има тази удобна функция да ви показва предположение на какво искате да напишете. Така че аз ви препоръчвам да ползвате PyCharm. Вие ползвайте каквото смятате, че ще ви бъде по-удобно или по-лесно да инсталирате. Така че да, това беше, което исках да кажа за нещата, които ще ползваме като софтуер. И щом отворите PyCharm, който също има много видеоклипове и менюал туториали, които ви обясняват как да си сетъпнете PyCharm, как да го направите удобен за работа. Би трябвало да видите нещо такова. Отгоре, ето тук, ще ви излязат пътеката до файлът, който сте създали. От файл New може да направите нов файл или нов проект съответно. Може да от топа, отваряте. Започваме с най-простите неща. Функцията print. Ето виждате, подсказваме print, която принтира на екрана нещо. Само да ви кажа, че Python е доста
език от високо ниво, така че нещата могат да ви изглеждат много прости като синтаксис и те са всъщност, поне на това, което ние ще учим, са доста прости. В print можете да напишете, ако знаете от други езици, с кавички се означава string. Вътре пишете кавички, string, който може да бъде, например, hello world. И в момента, в който вие рънете, отивате на run. Ето run. Така, и ви пита кой файл искате да рънете. Избирате този, в който се намирате, begin. Щом го рънете, виждате тук, се изписва Hello World. И всички знаят, това е първата програма, която всеки програмист пише, от тук нататък вече се водиш програмист. Но всъщност сме доста далече от това да бъдем програмисти с една print функция. Можем също така да зададем на някаква променлива стойност, независимо каква може да бъде string, може да бъде integer число. В момента ще му зададем стойност integer, която ще бъде 15 не string, integer. В Python не е нужно да декларирате дали от какъв тип е. Например в C или C++ трябва да напишете, че int, но тук не е нужно да го пишете. Python сам разбира какво е. И тук пишем вече print a, което е нашето число. Рънваме го пак и той изписва 15. Ако тук беше string, щеше да отново да изпише 15, но щеше да го изпише, ви виждате същото, но реално той изписва string. И с тези данни не можем да работим. Ето виждате, че изписва отново същото 15, но ако зададем на b стойност 2 и ги съберем, ще фърли грешка. Не фърля грешка, защото не съм променил. b съществува, но ако напишем a плюс b, ето тогава вече ще фърли грешка. Защото ще каже, че не може да събира по принцип integer с string. Все едно число с текст не може да ги събира. И затова по принцип ние можем тук да напишем така, което ако в стринга се съдържа само цифри, ще може да го превърне в integer. Това е една много удобна опция на Python, която в по-стари езици и езици от по-ниско ниво я няма. Можем да... Но ако това беше... Само секунда да го върна. Можем и така да направим, което... Можем, ако направим това, сигурно не сте предполагали, но ще ни изкара 152, което, ако се замислите, е до този стринг залепено тази цифра, залепена до петицата. Това е защото и двете ги превърнахме в стринг и може да събираме два стринга. Ако този стринг беше hello, а пък този беше така, щеше и я ръннем. Виждате, това е, понеже двата нямат спейсове, този ако му прибавим спейс, ще стане. Ако тук махнем спейс и го прибавим тук, ще е същото. Няма значение. Дали сме долепили ето тук или сме долепили ето тук. Няма значение. Това е за print функцията и за нашия първи епизод.